Здравейте! Здравейте, хора! Днес ще направим втора част на... Свайн Гугуткин. Да. И вие вече го знаете, тате. Тате е много известна личност. Да, ама и ме знаете. Това е Мижел. Миже. Мижел с Ж, защото така се пише. Мижел. Не, Мижел. Ти аз така го научах. Добре, Геца. Дай да покажем всъщност за какво сме се събрали. Ето това сокче. То е същото, само че е по-различно. На Мижел сокчето. И вече знаем как се отваря. Няма значение. Хоп. Аз вече мога сама, защо? Хоп. Да. Чакай, то така. Да. Дай на тате. Как се чупеше. Ето. Чакай, така. Мамо, ще гледаш ли? Сега да изчакаме мама, че... Супер. Газира. Йо. Йо. Я сега да го пробвам. 100 от 100. Не, колко се газира? Да. И колко му даваш? Аз му давам 99 от 100. 99? Я. И аз толкова. Дори повече. Добре, хора, показахме ви втора част на притчето на Мижел. И знаеш, ако го намерим някакво друго, може да направим третата част. Абонирайте се. Абонирайте се за канала, дайте палец нагоре и следвайте Мижел. Чао, хора! Чао, обичам ви!